Изяждаш го и ти давам мента. Браво. Я виж колко е вкусно. А пък ти се назландисваш. Ето сега има мента за тебе. Последното. Така. Сега както ти обеща тати. Ето ти мента. Айде и пръщ. Браво! Айде още един път. Да, браво. Браво, браво. Ето. Мента. Кажи браво там на... Браво кажи там на мама. Какво пиеш ти? Мента. Ментата. Мента. Ата мента. Искаш Стига, ли бе. мента? Искам ани. Искаш мента. Айде още един път. Айде. Айде. Стефане, ще напиеме детето. Айде, стига толкова.